Следващата стъпка е да отидем да купим в PancakeSwap, виждате тук. И тази стъпка също е много важна, защото когато кликнем тук, за да търсим PancakeSwap, е важно да напишем пълното име. Какво означава това? Въпреки че вече виждате PancakeSwap, трябва да напишете пълното име. Да се уверите, че адресът е PancakeWatch. Сега ще го видите тук. Ако кликнете тук на PancakeSwap, трябва да се уверите, че пише PancakeWatch. Ако видите някаква буква преди Finance, която не е PancakeWatch, това може да е измама. Разбирате ли? Добре, както виждате тук, сме на основната страница на Swap-а. Първото нещо, което трябва да направим, е да свържем портфейла, кликваме на Connect и избираме Trust. Добре, ако видите някаква буква преди Finance, която не е PancakeWatch, това може да е измама. Разбирате ли? Добре, както виждате, тук сме на основната страница на Swap-а. Първото нещо, което трябва да направим, е да свържем портфейла. Кликваме на Connect и избираме Trust. Добре, кликваме на свържи и вече ще видите, че горе вече се показва портфейла, като опцията за свързване вече не е налична, което означава, че вече сме свързани. Виждате, имам малък баланс от BNB и пише, че другата двойка е Cake, така че това, което трябва да направим, е да отидем тук на Cake и отново да поставим договора на биткоин и вече виждате, че тук ви излиза опцията за импортиране. Кликваме и вече долу излиза следващата стъпка. Важно е също да не слагате максималната сума, която имате, защото трябва винаги да оставяте минимум BankPay, за да можете да платите за газа, защото иначе ще получите грешка и няма да можете да купите, разбирате ли? В този случай ще сложа 75% и виждате, че тук ми показва, че с тези 5,64 мога да купя 18 биткоина. Тук отместваме и следващата стъпка е много важна, защото ако не го направите, ще получите грешка. Трябва да отидете на Slippage и тук трябва да сложите 5%. Знаете, че има такса и ако не сложите 5%, няма да позволи, разбирате ли. Кликвате на Swap и веднъж, щом кликнете на Swap, всъщност ще ви помоли да одобрите транзакцията. Понякога може да отнеме малко време. Всъщност кликвате на одобри. И сега всъщност ще видим дали всъщност ще се изпълни. Всъщност перфектно.